Днес основната тема ще бъде медитацията, но ако изникнат въпроси, които ви интересуват във връзка с тези методики, ние можем да ви отговорим. Ще сме на ваше разположение с учителя Вананда. Аз използвам тези методики повече от 15 години. Учителя Вананда ги ползва повече от 60 години. Затова давам на него думата. Благодаря ви, че си тук. Целият си съзнателен живот, ако мога да кажа, съм отдал и продължавам да работя за хората. Работя в областта на нетрадиционната, мога да кажа, медицина. Всичко свързано с природните методи на изцеление. Един от най-ефективните методи, ако мога да кажа, сега вече признат в целия свят, това е методът на медитацията. Целта на медитацията е именно достигане на по-висшите състояния на покой или така наречен вътрешен душевен мир. Защото медитацията е път на душата към Бога. Това е най-прекият път, който може човек в този живот да достигне. И не напразно светците и мъдреците са практикували тези методи под една или друга форма. Затова пътя към Бога не може да бъде само на християнството или само на мюсюлманството и само на будизма, да имат отделни пътеки, тъй като пътят е само един, включително и на Дао. Но какво става по време на медитация? За да навлезе човек в медитация, и то дълбочина медитация, е необходимо по-дълго време. Истинската дълбочина медитация, при която се извършват и много сериозни лечебни или изцелителни процеси, продължава обикновено 2 часа. Но тъй като ние на Запад бързаме и искаме всичко да постигнем бързо, ако може и за 2 минути, често бъркаме това понятие медитация с концентрацията и релаксацията. Това са две преходни състояния за навлизане в медитацията. Първо трябва умът да се концентрира, както казахме. Затова има определени техники. След това да се отпусне, да се отпусне и тялото. И чак когато навлезе дълбоко в подсъзнанието и успеем да концентрираме всичките си мисли, да изтеглим, както се казва, съзнанието към третото око и този център, за който говорих, хипоталамуса, хипофиза, епифиза и хипоталамус, тогава се извършват много сложни биохимични процеси и човекът може да навлезе в това медитативно състояние. Защо медитацията е лечебна? И защо е необходимо човек да я практикува? Защото спокойният ум, концентрираният ум, овладяният ум е нещо, което много трудно се постига. И не напразно мъдрите са казали: опознай себе си и ти ще опознаеш света. Ако човек опознае собствения си ум, той е опознал цялата Вселена. Вашите желания, въпроси, да могат да се ориентират към аудиторията. Всички ние знаем, че човешкия мозък има ляво, дясно полукълбо. Там се случват процеси. Науката е доказала някои от тях. В тази връзка,
Може ли да кажете някакви техники при мъжа и жената, защото ние знаем, че мъжа използва едната част от мозъка повече, отколкото, примерно, при жената е другата, свързани с емоцията, с физиологията, с много процеси. Има ли техники, които да помогнат на мъжа и на жената да използва по някакъв начин, за да приведе в това в състояние по-бързо? Различни ли са техниките при мъжа и жената? Разбрах ви. Човешкият мозък няма голяма разлика между мъжкият и женски мозък, ако говорим за физическата страна на мозъка, защото освен мозъка има и ум. Това е друго понятие. Но от физиологична гледна точка лявото и дясното полукълбо и при мъжете и при жената отговарят, едното отговаря за логичната страна, а другото отговаря в известна степен за емоционалната страна. И тъй като жените са по-емоционални, вие казвате, че те може би работят повече с другото полукълбо. Не. Центърът на емоцията е в тимусът, тимусната жлеза. И там, когато по време на медитация, и няма значение дали е мъж или жена, навлезе в това състояние, от цялата ендокринна система се вливат определени вещества и те успокояват този център, на който говорих, емоционалния. Междумисловният и емоционалния център. А техниките, с които може да достигне до това изравняване на, както казват, на потенциалите на двете полукълба, да затихват, се получават най-добре чрез дихателните техники. Например, ако си представите, че нашата глава е един кошер, челен кошер, а нашите мисли представляват челики. И ние постоянно мислим. Дори и сега в момента вие наблюдавате съзнателно и несъзнателно, чувате и не чувате, приемате и не възприемате, но текат мисли. И те постоянно бушуват този кошер, жужжат, както се казва. Пчелите постоянно работят, те са много работливи. И нашият мозък и нашите мисли са също много работливи. Вие знаете какъв огромен капацитет имат. И именно това състояние, чрез дихателни техники, изравнява, тъй като знаете, че нашият мозък консумира 80% от кислорода, който дишаме с въздуха. Ние не дишаме само въздух, а само кислород. Дишаме също времено и азот, аргон и други вещи. И някакви газове. Приемайки нашия мозък, приемайки това количество кислород, започва да работи по-спокойно. Ако сте забелязали, когато човек е напрегнат, изнервен, неговото количество на адреналин, което се отделя, е огромно. А в състоянието на покой се отделят тези андрофини, за които ви казах, и едно вещество, наречено допамин. Това е тип наркотик, който се дава и на по време на операции. Но тук нашето тяло, нашата химическа лаборатория, чрез нашия мозък го синтезира. Попадайки в лимфната система, кръвоносната система, достигайки до мозъка, успокоява мозъка. И всички тези пчелички, които жужжат, започват да притихват, да притихват, да се успокояват и кошер се успокоява. Това е, ако мога по-образно да ви представя, навлизането в състояние на покой и на медитативно състояние.
На сърдечната дейност отразява ли се? Всичко. Вие знаете, че всички функции на нашето тяло се ръководят от кой? От мозъка, от нервната система, от симпатиковата и парасимпатиковата нервна система. Няма функция в нашия организъм, независимо дали е защитна или възбудителна или успокоителна, която да не се влияе от ума. А, повярвайте ми, не напразно, мудреците си създали цяла наука за дишането, наречена пранаяма. Защото тази наука за дишането е в състояние, тя е единствената, която е в състояние да управлява някои от умствените ни и мозъчни процеси. Затова има и системи, които карат човека да постоянно да работи, за да постигне дълбочина медитация. Не мислете, че се получава лесно да медитираш. В момента това е модерно, на всяка цял свят. Има медитираме, събираме се групово и така нататък. Повярвайте ми, истинската медитация е самостоятелен акт. Човек трябва да се усамоди някъде на тихичко място в къщата или в апартамента, да отдели за себе си необходимото време, да може да се съсредоточи, да успокои мислите с дихателни практики и да почувства това състояние на облегчение и покой. Има много тежки случаи, вече доказани в неврологията, включително и в неврохирургията и в всички направления, в психиатрията, които ползват тези техники, включително и обезболяващите техники. Знаете, че има такива медитативни състояния, при които на човека могат да му извадят зъба, без той да почувства никаква болка. Дори и са правени и операции по същите методики. Защото ви казах, че се отделят това вещество допамин и още няколко вещества, които действат като естествени наркотици и нямат никакви странични ефекти за разлика от всички други нервно успокояващи или подобни вещества. Надявам се, че успях да някъде да ви отговоря. Ако нещо имате допълнително, ще се опитам да ви обясня. Има други също. Искам само да добавя. С вами Вананда говоря от позицията на учител, който е задълбочено се занимава с медитация. Но както аз, така и вие присъстващите осъзнавате, че това малък брой хора от милиардите, които живеят на света, могат да достигнат в този си живот до това ниво. Защото е необходимо много занимание върху себе си, а в този забързан живот това не е възможно, поне за повечето хора, които са в материалния свят предимно. Затова по-добрият вариант е човек да релаксира и да медитира, както е по-модерно да си казва, отколкото изобщо нищо да не прави и в един или друг момент да посегне към антидепресанти или други лекарства, които на практика не биха му изчистили душевните тързания, а биха само ги потиснали. Много от хората си мислят, че медитацията е свързана с религиите, с традицията на източните народи. Това е далеч от истината. Мога да ви кажа, тъй като имам опит от няколко години пътувам в различни държави по света, както на изток, така и на запад. И както черни, така жълти, бели и всякакви
на цвят хора се занимават с медитация. Едно от последните си пътувания в чужбина ми направи силно впечатление, че малка България, където казваме, че винаги сме на края по хубавите класации, се оказва, че на едно от първите места, на самата аерогара София, има зала за медитация. Забележете, не зала за почивка, а зала за медитация. Нещо, което съм виждал в големите летища по света, има го да в нашата малка страна. Сега дома българите не са чак толкова назад, колкото някои се опитват да ни изкарат. Българите са много напредничали. Искам да ви кажа, че всичките семинари, които правят в различни държави, ядрото са ми от българи, и покрай тези българи се закачат, образно казано, различни националности. Българите са били водещ народ, както в миналото, така имат водещи функции в съвременния свят. Няма друг народ като българите да е създал три паралелни държави, които да съществуват по едно и също време, като Стара Велика България, Волжска България и Дунавска България. Затова се опитвам най-малкото, което да предавам на българите, да имат малко по-голямо самочувствие. Като индивиди българите са много силни, включително и в медитацията, в методиките по личностно развитие. Мога да ви кажа, че българите не отстъпват, голяма част от българските учители не отстъпват на индийските, именно на някои източни учители, които се раждат с тези методики, защото са, първо са много любознателни българите, второ са много отдадени, когато почувстват, че нещо е полезно за тях и за повече хора. В резултат на медитация човек трябва ли да стига до състояние на сън? А ако стига състояние на сън, това грешно ли е? Друго тълкование ли има? Различно ли е медитацията? Благодаря ви за този въпрос. Значи има различни медитации по света. Това, което казвате, че достига почти до нивото на сън, това е алфа съзнанието. Такива медитации, ако практикува човек, подчертавам дебело, задължително с учител, с опитен учител се прави. Не е желателно да се експериментира, просто да го прочете човек някъде. Защото медитацията не е както, например, рейки системата. Там, ако човек не е добре обучен, може да има обратен ефект. Друга по-рискована медитация е кундалини медитация. Медитация, където се активира резервната енергия на човека по гръбнака. Но има разработени така наречени медитации или релакс от учителска гледна точка. Например, има медитации за връзка с нашия духовен водач, така наречен ангел-пазител. Медитация за прошка. Това е медитативна, реална техника, с която човек може да се научи да прощава. Когато се научиме да прощаваме, ние правиме първо добро на себе си, а след това на човека, на който прощаваме. Има различни техники, просто зависи човека какво го интересува и какво би искал да се занимава. Благодаря ви. Ако се събудим напрегнати и не разполагаме с 2 часа или даже и с 1 час, примерно в рамките на 20-тина минути, на половин час, как можем да се отпуснем, да се позаредим малко с енергия и да тръгнем към деня с чисто сърце? Искаш ли да говори? Да, мога. Няма никакво значение колко дълго ще бъдете в поза, ако мога да кажа, на медитация. Как да станете? Важното е до каква степен ще навредите навътре в себе си, в концентрацията първо. До каква степен ще навредите след това в релаксацията. Аз за това говоря до тази степен. Другата степен вече, за която говори и господина, може да се навлезе в това състояние на алфа, делта, тета и така нататък. Той не се седи само в едно състояние, примерно само в алфа, има различни прескачания. Но, ако се стигне до сън, няма нищо лошо, но не е желателно. Това означава, че вече не е медитация. Вие навлизате просто в едно отпускане в сън или се направи нещо като предмедитативно отпускане. Защото какво представлява съня? Съня също е точно това. Изравняване на
потенциалите на ляво и дясно полукълбо и навлизане в състояние на покой, на релакс и възстановяване. Защо спим ни? Какъв е отговор на това? Защото по време на сън се дава покой, отдих на всички функции, включително на дишането, включително на черен дроб, на бял дроб, на злъчка, панкреа, на всички органи. И какво се получава? Всъщност сънят е вид, ако мога да кажа, медитация. Смъртта също е медитация. Знам, че няма да ми повярвате, но учителите казват така. Медитацията е смърт на яви. Какво означава това? Не е такава смърт. Означава, че ти си успял да овладееш всички почти функции на ума и тялото и твоята душа може да напуска физическото ти тяло и да се завръща обратно. При мистиците и по-висшите учители, те имат тази възможност за по-дълго време да отпускат своята душа да се движи, да броди, както казвате ви, из пространството и времето, всъщност такива неща няма, а просто имат тази възможност по-дълго да ползват това състояние на отделяне. И е спокойна. Кажете ли нещо, една техника, примерно за отпускане, за малко релакс, което да ни препоръчам, да се направят сутринта или вечерта, когато са натоварени? Добре, конкретно. Казвам ви, когато сте много напрегнати, много, и искате да се отпуснете, намерете някъде едно местенце, където да сте сама поне 5-10 минути, да не ме безпокои никой. Ако ще, и в банята се затворите, ако трябва, ако няма другото място, но да се намерите място, където да бъдете сама или сам със себе си. Поемете няколко пъти дълбоко въздух с носа и издишайте с звук през устата. Натиснете с трите пръста, ето го ви показвам, тези три точки тук, които активират двете нади, както казвам, лява и дясна ноздра или вида и пингали, а те от своя страна активират централният енергиен канал в нашия стълб, нарича сушина, или както в нашата медицина го нарича просто енергия, те ми го казват енергия канал, сега да бъде точно едното му физиология. Но така или иначе, ако вие направите това упражнение поне 10-15 дишвания дълбоки с издишване със звук, ще видите, че ще започне да получавате успокоение. Защо когато нещо ни боли глава или се напрегнете, слагаме ръка така, както помета господина? По естествен начин, без да искаме, ние стимулираме тези центрове. Разбирате ли, самият допир на пръстите, които са крайни, нашите пръсти, петте пръста са крайни точки на енергийните канали според китайската медицина. Знаете, че имаме 10 енергийни, 12 енергийни канала, 2 един преден, един заден и 10 други енергийни канала, които завършват на края на краката на пръстите и на края на ръцете. И когато ние допрем трите пръста, когато се хранят, така се хранят индийците, те приемат енергията и тя се подава към устата.
Съвременните видици и лъжици са хубаво нещо, но те не дават тази енергия. Те само да карат бързо да се нахранят. На това ви казвам, може да натиснете, има няколко шокови точки, три шокови точки. Едната е тук в дълбнатината, която се намира отдолу. Втората е между носа и горното ухо. И третата е тъс между вежето и третото око. Това са трите точки. Ако имате нещо, главоболие или замайване, поемете дълбоко въздуха и натиснете тези точки тук от вътрешна страна, 3-4 точки са. Това е по един немски лекар. Също е свързано с китайската акупресура. Ние несъзнателно понякога разтриваме челото си, главата. Това довежда до по-голямо количество кръв и съответно до по-голямо количество кислород, който е необходим за мозъка. И защо ни боли глава и ни е лош? Защото обикновено имаме недостиг на кислород към мозъка. Защото ние дишаме плитко, повърхностно. Няма го това дълбочинно дишане. Затова ако направите няколко пъти дълбоко дишане с носа, пъти вие ще усетите, започне да се успокоявате и нервното ви напрежение ще спада. Адреналинът ще започне да спада. Ще се увеличи кислорода, ще се увеличи този допълнител, за който ви казвам. Ще се отделят тези хормони на щастието, андрофини или ендорфини, както се казва. И започне да се успокоява. Да ви помоля само да ни кажете, да ни покажете няколко, не знам дали правилно се изразявам, мудри, които да си помогнем в напрегнатото ежедневие. Мудрите, които се ползва, това е молитвената мудра, вие знаете. Тя може да бъде тук между гърдите, може да бъде тук в третото око. Но това е, ето вие натискате тук хипоталамус, трето око, тук натискате тимус. Тимуса, аз ви казах, е тимусната жлеза отговаря за нашето емоционално състояние. При възбудено тогава се дига и кръвното, когато се дига и адреналина. Затова тимуса, когато натискате тук, обаче натискате силно ръцете. Вие всъщност енергийно какво правите? Вие всъщност тази енергия от тези енергийни канали я концентрирате. И с тези два пръста, палец и показалица, тя се насочва към този център, тимус. Тимусната жлеза. И тя се успокоява. Успокояването на тимусната жлеза успокоява и нервната система. Тогава пада. И ще ви дам още един бонус за хората, за вашите слушатели и зрители. Може да се запали една свещичка на нивото на очите и се концентрирате само върху пламък. Затваряте очите и си представяте пламъчето, което сте виждали тук в третото око. В продължение на 10-15 минути, когато се направи това нещо, се изчистват всякакви натрапливи негативни мисли, всякакво напрежение. Засилва се паметта. Много е важно за хора, които работят с документи, например, където е нужно да помнят повече данни и така нататък. С това нещо не ви трябва учител, не ви трябва специален център или кабинет, трябва ви желание само. Когато един човек иска да направи промяна, той не може да промени света. Не трябва да живеем с тази иллюзия, че може да промени света. Но може да промени себе си. А когато промени себе си човека и света около него, хората около него също ще се променят. Че с една дума самите ние да бъдем промяната, която искаме да видим в света. Благодаря ви за доверието, благодаря ви за присъствието. Надявам се, че ще имаме подобни срещи, защото най-малкото хората имат нужда от подобна информация.